Василке, пак ли киснеше тази Митко? И къде да кисна, Ванко? Къде да кисна? А бараше нещата. Щастна. Ванко, тук ли дойде да чукаш сега, бе, майка ми става? А къде да чукам, бе, малко калтаче? Кой бе? Как? Така? Какво бе? Ти кълбокук си. О, я. Ma che cazzo vuoi? Asia! Ma che cazzo? Vaffanculo! Asia! Non ti preoccupare, Asia! Tutto a posto, Asia! Asia! Защо, какво и всякакви въпроси? Не задавай, луд ли си, какво си? Престани, трепериш ми в леглото. Блъскай силно, аз си пада много. И като тебе втори няма. И в леглото сякаш с двама. В течност се стичам сякаш в пяна. От устните ти съм пияна. Бих ти го подал, ама много си лека. На сили викаха, Азия, вататека. Твой стил е всеки да гравираш. От легло в легло, бавно да умираш. Да си те продават вече стана банално. Дори когато плачеш е комерциално. Да влезат двама в тебе е като фреш. Как мислиш, маме, курвите имат ли кеши? Значи какво? Снима се с Карбовски. Към мен искам други относки. От булевардно момиче до поп-фон икона. Или певицата в устата с двата биберона. Още си спомням как Франко ти каза: non c'è soldi per questa grande puttana. Няма лошо, Азия винаги е на мода. Хей, маме, аз съм гадна порода. По тялото си пак ще те гравирам. От слюнката ти аз ще се дрогирам. Тайно искаш аз да се гримирам. Ногтите си в черно ще лакирам. Като очите твои няма. И като кожата ти няма. Като ръцете твои няма. И като тебе мъж не няма. Искам да бъда с теб, моя малка Джейн. Знам котера, че аз пък нося само Филип А Лейн. преди кистеше на улицата до 5 без 20. Сега си май пак 2014. Знаеш, че мога да бъда брутален, а корабния магнат още ли е актуален? В тебе, маме, има дълбочина за нещата. Нали самата